Седем хълма, една река и един град. Останалото е провинция. Трябва да кажа, че направо влюбен в това шайко на архитект Кеманов, моя приятел. Да, не съм шуви, не съм местен. При Патриот просто са плодивчани, да знаете. Така, днес мой гост, по-скоро наш гост, едно от имената със свое място в българската графика. Казвам добре дошъл на този за мен изключителен автор Димитър Келбечев. Добре дошъл, Митко. Здравейте. Графикът е роден в деня на месеца, в който се закачаме мартиници. А годината е 1958. А мястото, разбира се, е Пловдив. Май тази година ми е малък юбилей. Такъв. Да, на 5. На 5. Древните рибни са го празнували май на 5. Не на 0. Още от малък се увлича по рисуването, има участие в общи експозиции, в отделни експозиции, разбира се, на графиката. Сега негови изложби и отделна творби са били повод за аплаузи от зрители и ценители, които както по четирите краища на страната, така и в Чикаго, Виена, Холандия, Белгия, спирам да изброявам, защото глобусът е голям. Работи в областта на графиката, графичния дизайн и илюстрацията, енформите. Съосновател на известната група РЪП, автор на графична концепция Европейски месец на културата 1999 година. Келбечев е художник на списанията Избор, Изток, Избор, Изток, Изток, всички за книгата, както и член на редакционната колегия на списание Страница. Художник на Международния фестивал на камерната музика и Международния театрален фестивал Сцена на Кръстопът. Участвал е в проект Кирилицата, рисувайки картината с буквата Я. От неговите отличия бих споменал това на Министерството на културата и, разбира се, на издателство Нубис, което е награда за графика. За останалите ще говорим по време на разговора. Митко, мисля, че това е достатъчно като видение. Стига толкова, да. Понякога умишлено пропускам първия си въпрос, който е традиционен в клуб на филибилията. Той е род, семейство, традиции, но при теб не бих могъл да ти кажа. Много добре познавам, така, доколкото е възможно от общи познати. Общи познати. За бащата съм слушал от професор Стойков, композитора Българопростини, от Милчо, не, от Жоро Петров. Но баща ми беше колега с баща му. Да, с Милчо. От Жоро Петров, от много. Кой скоро ми беше казал, че е бил при баща ти ученик? Онч, нашия режисьор. Да. Интересното е, че нали, в Пловдив най-престижна винаги се считаше английската гимназия. Но тя до някъде беше и за така по-избрани хора. А тайният престиж беше в музикалното училище. И много хора, които дори не са смятали да стават професионални музиканти, са минали през детската музикална школа, която беше ръководена от баща ми. И това е причината да пазят много мили и сериозни спомени от него. И по някакъв начин и моята съдба се окръгли по начин, който е, че аз преподавам рисуване в художествената гимназия, въпреки че съм обучен тя като цигулар. А рисуването е солфежа в нашия занаят, в живописта, в скулптурата, във всичко. То е основата. Така че аз намирам аналогия и със съдбата на баща ми, който, разбира се, не е бил през целия си живот учител, бил е и други неща. Той искал да те прави финансист, ме. Не. Неговия баща. Така неговия ли? Баща е търговец. Ако видите къщата ми, която ми е оставил моя дядо, ще разберете, че е бил доста богат. И когато баща ми иска да учи музика, той му казва не. И накрая му казва, ще учиш това, което аз искам. И го кара да завърши финанси. Като през всичкото време, докато
баща ми следва финанси в София, се занимава с музика. И когато аз му казах, че няма да продължа с цигулката, въпреки че знаех при кой професор ще бъда, ходех на уроци и така нататък, а той каза, аз няма да направя грешката на моя баща. Ти ще учиш това, което ти искаш. И ми даде и пари, и всичко. Мъдър човек. Ти за мен за Велико Търново. Е, там ме приеха от първия път. Добре, ама... От София не ме приеха два пъти и се отказах. А пък и тогава в Търново имаше толкова хубава компания Пловдивска, че... Добре, не музикалното училище. Как... Приключи го. Добре, как остави кайфа на четката? Това се случи през годините. Аз ходих първо тайно на уроци в профсъюзите и постепенно усетих, че мога да рисувам 10 часа, но не мога да свира повече от 3-4 часа на ден. Как каза профсъюзите, на времето с Божана Апостола, съпруга и Коста Чонев, Бог го прости, голям наш журналист, колега, Янко Добрев, Йордан Велчев. Дамте. Да, бяхме в един кръжок Пенев Пенев за поезия. Аз първи разбрах, че не ставам. Ама важно да разбереш, защото някои не искат да разберат и пишат. Това е страшно. Добре го... ги ликуваше, така е много хубаво да го прости Добре Тонев, като идваха при него с писание. Продължавай, извинявай, че те прекъсвам. Ами, това е... да продължим нататък, че... За семейство искам още да върда. Добре, нека да кажа няколко думи. Спомням си едни думи на един руски режисьор, не си спомням дали беше този... Огледало. Тарковски. Тарковски. Нали, той казва, не е много правилно да се хвалиш с род и така нататък, защото трябва да гледаш първо ти какво си направил. Но аз съм щастлив човек, че познавам много назад и двата рода, и от майчина ми страна, и от бащина. Има и документи и така нататък, а пък и сестра ми е историк. И се погрижи за, особено за майчиния род, да го проучи. Професор Келбечева. Професор Келбечева, да. Така че вкъщи има родова памет, без да се прекалява. Това до някъде и натоварва, защото поражда очаквания. Но аз съм от по-затихващия тип, не съм толкова амбициозен и мисля, че важното е да си върши работата добре и... Добре върши. Не съм толкова... нямам това, този стремеж за обществена изява. Малко съм, може би, срамежлив. Да, скромността има пред тебе. Не е скромност, срамежливост. От това, което знам за теб, от разкази на познати също, е, че имаш тази закваска с рисуването. Майката на майка ти е била... Моята баба, да, е рисувала почти професионално. Била е от богат фабрикански габровски род. Носили се и боите от Виена. И е правила професионални копия. Много добре. Имаме вкъщи нейни работи. И подарявала е много и по роднини виждам нейни работи. Но в момента, в който тя се омъжва и има три деца, очевидно, съвсем естествено спира да работи. Да рисува. Но картини стоят още у вас. Стоят, да. Това не ами нека да уточним. С теб се свързахме по телефона, ти беше в Турция. Само за уикенд. Не. Любопитство и... Ясно. И туризъм. Та така. Къде беше? В Одрин, като всички българи, но не за да си купим килограми туалетна хартия или това. Аз обичам да гледам, снимах много и беше ми непознат. Иначе за втори път хода, за съжаление, тази прекрасна джамия на Синам беше в ремонт. Но видях другата част на Одрин и опитах от кухнята му.
Това ще я питам за Тава Джигер. Да, за Тава Джигер задължително. И други неща опитахме, и сладкарниците им са хубави. Но като се върнах... Продуктите в сладкарниците имаш предвид. Да. като се върнах, се почувствах повече европеец, защото все пак ориента си е ориент, колкото и да върват напред турците. Да върнем малко. Ние така и така сме говорили времето назад. Ти си така една значима част от историята, участник, нали, в тази уникална, създадена преди 40 години, група РЪБ. 33, точно. 90-та. 90-та? Да. 30, близо 40, казах аз. Да. Грешата е моя. Тя се оказа това своеобразна емблема за времето си в българското изкуство. Тогава, когато я създадохме, не мислихме така. И сега, благодарение на усилията на Емо Мирасчиев, също член на група РЪБ и основател, той реставрира някои неща, които беха разрушени, направи проявата музеят РЪБ, търси място за тези неща и издаде един много сериозен албум за група РЪБ с цялостните прояви, всички прояви на група РЪБ и се оказа, че ние сме били първи и че страшно се е мълчало за нас. Много малко отзиви и се шумеше повече около софийските, естествено, прояви. Но нашата първа проява и символ изнася беше толкова силна и оставила толкова силни спомени у хората, а то беше претъпкано тогава на откриването, че слава Богу, че има оцелели снимки и спомени и така нататък. И сега вече как интереса към нея. Нещо, аз мога да разкажа как се случи с мен. Значи, по принцип, помниш перестройката, всички бехме абонирани за литературна газета, за Огънёк, четяхме и с надежда следяхме какво се случва в Съветския съюз. Но промените в творческите съюзи в България станаха малко по-рано, преди 89-та. Имаше изборни събрания, там паднаха някои величия. Да, и дори в Пловдивската група бех свидетел на такова събрание, което детронира добри художници, но вечни като администратори. И в този смисъл това движение го имаше. И вече когато се обърна палачинката, защото аз не мисля, че тогава демокрацията дойде веднага, започнаха да звънат телефони. Тоест, образува се ново дружество. Нови дружества. Сега някои хора са знаели, че тези дружества имат имоти и така нататък и се стремяха да ги завладеят с нови дружества. И на мен ми стана много неприятно, че мастити художници ми звънят и казват, ела при мен. И тогава потърсих Колю Карамфилов, защото той е мотор, той е душа. И го намерих с Митака Митовски. И бих един раздел на тега. И именно. Естествено, в една от кръчмите на Пловдив. И им казах какво става и те казаха и ние и с нас е така. И аз казах, момчета, дайте да правим нещо. Но тогава името РЪБ още не беше се появило. И събрахме се съмишленици. Аз бех един от най-възрастните. И се заработи за тази изложба. Това беше първия голям, първата мотивация да се съберем. И сега, след толкова години, изследователи, има вече дисертация написана за РЪБ, има и статии и така нататък, се оказа, че ние дори не сме се подписвали върху работите си. А те беха от N-форми. Нали, аз с моят прословут черен душ, който го бех озглавил в памет на жертвите от Белене, пънка на Колю и на Митака Митовски, да, тези три огромни глави. Всичко останало, имаше много впечатляващи работи, не мога да ги изброя всичките, ще пропусна нещо. Имаше една кошмарна трапеза на Албена, мисля и на Моника.
И всичко това присъстваше без да има отдолу името на автора. Толкова, някаква средновековна анонимност. Идеята беше важна и тя не беше спотила. Много красиво мисти. Да, да. А самото откриване беше такъв, такава фиеста, уникална. По този повод ли на Митко Митовски, той е режисьор на Мисия Лондон. И на сериала... И на сериала този... Под прикритие. Под прикритие ли беше или на другия? Както и да е. Той да, той е един от първите български режисьори, който проговори на езика на Холивуд. С бърз монтаж, с много динамика, с много екшен. Не знам, но спомням, че мисля, че по този повод беше май, понеже баща му взе голямо участие, Тодор Митовски. Еми, той беше сръчен човек. Той е мой приятел, да, изключително сръчен човек. Да. И с много инструменти въоръжен. Много им помогна в направата на главите специално. А майка му на Митовски направи такава огромна торта, че когато тръгнаха да я изнасят от апартамента, тя не можеше да мине през вратата. И я спуснаха с въжета от тераста на третия етаж долу. Тортата беше огромна и беше с една огромна розова петугачка, която на откриването на изложбата беше разрязана. А на самото откриване на изложбата, нещо, което дори и аз не знаех, въпреки че бех участник, то беше изненада. Пак Колю и Митака разбутаха тълпата буквално и се появиха с един огромен съндък, който те едва носеха и извикаха патетично, перефразирайки прословутата фраза на Георги Димитров, че колелото на историята ще се върти, докато победи комунизма. Те казаха, топките на историята ще се въртат. И изсипаха от този съндък едни топчета, големи колкото топчета за... пинг-понг, но тежки. Това е, оказа по-късно, че не от някаква керамика, взети от някаква мелница, топкова мелница. Много здрави. Но това беха, може би, половин тон. И те с огромен шум се разсипаха по мраморния пот на залата и заляха всичко. И хората започнаха да ги събират като спомен. Но беше изключително впечатляващо и освен това и това иронично изречение, което съдържи малко цинизъм и не мога да го повторя, беше невероятно. Мито, понеже аз винаги съм се старал в предавания срещи с хора, които малко или много са за епи години, ти го казвам. Малко ли много са в историята, нали, след 80-те години. Бих искал да кажеш някои твои лични спомени с Митко и с Румен Жеков. Поне за двамата. И за Колю. Няма, да. За Колю да е да. За Румен Жеков. Еми, и двамата беха много различни. Прикинь, че много се обичаха двамата. Да. Ама то не е необходимо да са еднакви. В уния години, не по стечение на обстоятелствата, първо, защото живее близо до изложбената зала, имам и двор и тераса, много се събирахме на терасата. И там по едно време изнесохме пианото. Купоните вървяха всяка вечер. Колю свиреше, той се беше научил да свири и на китара, и на пиано. Как пееше? Имах един приятел, който казваше, аз не мога да разбера, той по-добър художник ли е или музикант. Той пееше и с Елдъс Ибрахимова се качваше в бъчвите да пее. Уникален. И много общуваме и много идеи се раждаха. Например, идваха и други хора. Да речем, тя вече е професор Албена Хранова или доцент. Припомни скоро във Фейсбук, че когато още тогава умувахме какво да правим с Алёша и как да го разкараме, и аз може би на повече от една чаша съм казвал, много просто, изчупваме, махаме Шмайзера и добавяме Карамазов. Алёша Карамазов. махаме да, Шпагина и Кепито и готово. И тя това го цитира сега.
Ей такива веселби, вряхме от, и кипяхме от идеи и беше по-трудно да, да коментирайки да, кои да отпаднат, кои идеи да отпаднат, за да се съсредоточим да направим следващата проява. Колко като време нали, просъществува с дейност? А група ръпи има дълъг, дълъг живот. Аз ги напуснах първи, защото по естетически причини, нали, търсените ми беха по, по-не толкова в N формите, но сега по край Емил Мирасчиев отново така изпитвам сърбеж между пръстите, да, в ръцете да, да пипна някои неща по, по различен начин, по, по нестандартен начин. Ваши колеги от страната... Но, но само да добавя, но хората от група Ръб направиха хубаво развитие, не искам да употребя думата кариера, в, тези, в тази посока. Ето, Бог да го прости, Царство му небесно на Румен Жеков, той направи изключителни две самостоятелни изложби, едната в София в Двореца, другата тук ретроспективна, да. Бех изумен, всеки беше изумен. Какво творчество и... Те скоро беха. Да. И Елбена Хранова по Европа. И кой ли не, и Моника продължава да си работи. Да не говорим за Митака Митуски, който направи кариера и като великолепна кариера, като режисьор. Режисьор. Пропускам някой да не, да не ми се сърдат, моля ви се. Ивайло Григоров, един великолепен рисувач. Венета продължава да... Рабините, жените на Ръба, както хубаво се кръстиха, те са като продължителна група Ръб. Всичките момичета от група Ръб са, сега са в групата жените на, Ръб, на Ръба. Има продължава такова... са двусмислие. Жените на Ръба. Да. Жени на Ръба. Като говорим за... Хубаво беше, че спомням и за Ръб. Но имах голяма популярност доби една друга мащабна изяда плодци художници. А това по повод 24 май тя беше показана в... Повода е и друг. Когато кирилицата чрез България стана задължителна в Европейския съюз. Точно това е така. В Брюксел да. Се направи една такава голяма изложба за буквите, озаглавена за буквите кирилицата в съвременното българско изкуство. Как се роди идеята за нея? Какво се направи там? Не съм присъствал на раждането на идеята, но знам от родителя на идеята, те са двама всъщност, то винаги трябва да са двама, на някакво откриване на не знам коя изложба, Наско Хранов и Весето Сариева си говорят и между тях възниква идеята да се направи изложба, като на всеки, на даден художник се дава една буква. Всеки художник работи сам в ателието си, не знае какво прави другия. Това е практика и от, от други... Има такава практика и в други държави и други страни. Естествено, тогава там присъства областния управител, не знам кой е, и той прибира идеята. После се хвалеше, че била негова. Не е негова. И правят така. Слагат българската азбука на листчета в една шапка и всеки тегли. Аз тогава не съм бил в Пловдив. И последно. Прибирам се не, и останал една бележка и... и се падна последната буква. Имах само 3 дни да я измисля. И се получи. Какво представляваш? Тъй като знаех, че изложбата ще бъде, ще пътува за Брюксел, аз имам любим белгийски художник, един, но Рене Магрит. Той е прочут с картината си, на която е изобразена една лула и отдолу пише «Това не е лула». Той е напълно прав, това не е лула. Това е изображение на лула. И тъй като знаех, че ще отидем в неговия
град Брюксел. А българското Я прилича на обърнато Р. И аз нарисувах едно огромно Я в духа на на сюрреализма, с много небе, което е като че ли в излъчва голяма жега, с нисък хоризонт, всички тези неща, с едни плуващи риби в небето. И написах, слава Богу, жена ми знае великолепно френски, това не е Р. За да не се объркат. Това на френски се си не е Р. И нали, имаше и отдолу се появяваше в мъничък вид правообраза на буквата Я от ижицата, от кирилицата. И така. Но стана атрактивно и започнаха да я употребяват като плакат за тази изложба. И след това изложбата пътува доста и в Женева, и продължава да пътува. Да, в Женева също беше. Да. И тук там е и в... Тя беше отразена, изложбата в Женева беше отразена в България, и то много подробно. Да. Представена добре 30 души български художници. Веднага искам да спомена, че изложбата стана интересна и заради друго. Значи всеки художник там показа себе си по най-хубавия начин. Нямаше една работа с друга да си прилича и експериментът с формата беше уникален. Едно изключително интелигентно и чисто решение беше на Ицко Мазнев. Ицко беше график, също... Но той го направи като лек релеф. Да, и той си отиде, царство му небесно. Като релеф, ярко червена, изключително интелигентна, все едно, че западняк е правил. Много духовито беше решението на Наско Хранов. На него му се паднало буквата Ш. Той не представи картина, той представи възглавница, на която трима прави мъже. Прави така, а долу спи една жена. Която е градата, хоризонталната града на буквата Ш. Гениално. И имаше много такива други решения, много, много, много приятно. Тя обиколи близо 30 страни. Нека. По културни центрови и така нататък. А това е хубава визитка за Пловдив. Как да не. Да. Пловдив е мъдър град. Да. Никой не съм съмнявал в това. Като говорим за миналото, сещам се за... То не е... То е от нашето близко съвреме, така да се каже, тази изява. Става въпрос за конкурса, който е посветен на рисунка на тема «Мисли зелено, събирай разделно». Сега аз се шегувам, че на таблото с обяви в нашата гимназия, художествената гимназия, конкурсите са повече от децата. Това е в сферата на майтапа. Има много конкурси и децата участват. Правим впечатление, че обичат да участват. Кои са по-значимите от тях? Моля? По-значимите от тях. Конкурси? Да. Пак се стъпвам да не пропусна нещо, но има традиционни, да речем, имаме годишна изложба в галерия Ромфея. Има един много силен конкурс за рисунка. Там вече съм много вътре в нещата, защото е за рисунка, нали, преподавам рисуване, на архитект Савов, който е възпитаник на гимназията и явно толкова добри чувства храни към тази институция, че всяка година той дава пълна годишна стипендия и още награди на даровите деца, като конкурс е за рисунка. Не живопис, няма скулптура. А има ли тема някоя? Не. Свободно. И там, особено тази година, творческият взрив беше уникален. По принцип, атмосферата в нашето училище, тъй като самата система не е реформирана, но и преподавателският състав, и директора е наясно, че трябва ние сами да си реформираме нещата, насърчава се творческото мислене, експеримента,
не се разчита вече само на онази наподобяваща натурна рисунка. И това дава сили и на и кара децата, на децата им да, да им е интересно. Това е, това е най-важното. Да няма апатия. Забелязвам, че и самото преподавателско тяло в гимназията също има много изяви, които ги прави съвместно, общо. Да. Което не може да ни впечатли пак, по личен. Да, пак по инициатива на... Последно присъствах, извинявай, да, в капана на такава изложба. Последно, така е преди няколко месеца. В галерия Арсенал? Да, на това, на Ангел Геш. Да, мисля, но това беше. Е предпоследната. Последната беше сега в галерия Артистика. По-скоро беше началото на лятото. Да, значи, пак под в инициатива на директора ни, господин Чавдаров, се създаде това, не знам точно юридически как се водим, Сдружение Колегиум Про Арте. Тоест всички колеги, които сме по специални предмети, сме в това съдружие и правим изложби поне често пъти, два пъти в годината. Имали сме изложби и в фоето на Радио Пловдив. Имаше нещо и по идея на на плаката. На Константин Антонов пък... На Котсо Антонов, да. Константин Антонов, той пък на негово име се провежда плакат национален, защото той беше доен на рекламната графика и така накара и следващите преподаватели да обърнат внимание на плаката и децата правят невероятно интересни решения намират и най-вече се научават на това мислене, което е много нелесно и изисква и интелект, и образно мислене, и, ако щеш, и ирония, и хумор, и сериозност. Аз му впечатли цифрата на участници. За последното беше минута, забравям. 600 човека. И също така, журирането е изключително точно. Значи, анонимността е пълна. Как е подбора на журито? Как се прави? Всеки, журито не е група. Всеки един член на журито минава, гледа творбите и пише цифра. От 1 до 10 или от 1 до 100 ще ви излъжа. И след това се събират и отварят бюлетините, така да се каже. Така че обективността е много висока. И много често, за разлика от софийските конкурси, по-малко наши ученици взимат награда. А той ще национален. А София много често много трудно пробиваме. Но да не съм прекалено... Да, не... да не съм прекалено. За провинцията няма да говорим. Ти като така педагог, то вече днес малък стаж, плюс това вашите ученици са по-различни от тесто от другите училища. Те са нашите артисти. Еми да. Как се работи с такива деца? Много е интересно. Аз, честно казано, се учи от някои от тях. Аз от учениците си научих много неща. Неко на пушене? Не. Значи пушенето е във всички гимназии. То дори вече не е модерно. Но аз харесвам, че някои деца се обличат по-ексцентрично. Не харесвам единствено, че си вредят на здравето, като пият тези енергийните напитки. Но това е проблем и на държавата, защото в цивилизованите държави тези енергийни напитки са забранени за деца до 18 години. Това в България никой не го прави. Но децата са разкрепостени, талантливи, експериментиращи и когато успеете да спечелите доверието им, тогава се отварят едни тетрадки и едни албуми, които те са много интимни за тях
и те започват да споделят. И тогава виждам неща, които не съм подозирал, че ще видя. В смисъл, хубави рисунки. Хубави рисунки. И това много ми помага, защото казвам, ето, ти си намерил тук такива хубави неща. Използвай ги и в етюда. Не си мисли, че тук трябва да рисуваш по някакъв начин, който прилича на маршировка. И този, точно този тип общуване е много, много, много хубав. Имаш предвид едва ли неприятелско общуване? Винаги държа на известна дистанция. Аз не съм от учителите, които са патернален тип. Нали, да се превърна във втори баща или втора майка. Паза се от това. Държа на повече на професионално общуване. Естествено, се получава сближаване. Да, аз говоря за приятелство, не, да, а не да, за... Да, не е така да... да тръгнем да се... Колко подопечени ми? Значи, това е луксозно училище и когато децата са, не са в общообразователен час, се разделят на две или на три групи и аз никога нямам повече от 10 деца в ателието си. Така се работи на... Всеки отделно, да. Индивидуално. Освен да, преподавател, бих казал свободен творец, да. Ти си художник на два международни фестивала, този на камерната музика. Бях, те вече... Като ти спомни за него, какво правиш там? Ами, когато за първи път ме извикаха да аз, правя например, плаката... Не знаех, че... Да. Ми направи впечатление, че още от... Той беше един от най-старите фестивали в България. Стойков мисля, че имаше някаква роля там, композитора на Николай Стойков. Да, Бог да го прости, той почина. Те беха различни директори и след това също и Стойков и... няма да се сетя веднага името, както да е. Но ми направи впечатление, че още от едно време на изображението на плаката виждаш етнографския музей, защото там се случваха концертите. Безкрайно красива къща и безкрайно красив двор. Но никъде нямаше елемента на музиката. Нямаше нищо музикално там. Това спокойно можеше да бъде плакат за фолклорен фестивал. А емблемата на фестивала е на гениалния Кънчев. И супер изчистена. Тази емблема е достойна за всеки камерен фестивал по света. Слава Богу, тя е на пловдивския. Първо смених шрифта и добавих усещането за музика. И като бивш цигулар, стилизирана цигулка, а и не само стилизирана, и буквално снимана, всеки път прибавях, махах. Естествено, присъствието на Стария град също се усещаше, смесих ги нещата. А за сцена на Кръстопът? Сцена на Кръстопът, самия знак не е мой, там с пръщетата, но цялата разработка, цялата идея да има на главната арка, през която ти си принуден да минеш, защото арката беше голяма, и ти като минаваш през тази арка, без да искаш, щеш не щеш, виждаш и програмата на фестивала. И по този начин, знаете, че главната на Пловдив е душата на града и когато това нещо се появи на главната, всеки разбираше, че нещо се случва в театъра. Също така и билбордове, и много, много неща. Занимаваш се, дори обеви го споменах, за списание... Страница. Страница, списание, страница, списание, избор... Те малко позатихнаха избори и изток, да. Това беха годините на големите надежди и тъй като аз съм свързан с тези кръгове, особено в София, по край сестра ми, работех без пари много здраво. А пък вече за страница, аз съм и кръстник на списанието. На страници? Да. И до ден днешен го оформям. Правя му курицата. Редовно го имах, искам да спомена един човек, който е ти прекалено рано. Валери.
Валери Начев. Валери Начев, един изключителен човек. Ти знаеш, че аз, Валери, Данте, Йордан Велчев и Добри Тонев. Правихме една регата по Марица. Помна. Валери ми разказа много подробно. Да. Викам, не вали беше страх? Не, с нас имаше в съседни лодки от гражданска защита хора. Един камион от гражданска защита се движеше и по пътя. Долу да... Да, ако стане беля. Ако да направим белята, да... Но Валери беше също ренесансова личност. И аз така и във Фейсбук, и като по улицата се видим с Павел, неговия син, направо ми става светло на душата. И той много... Да, изключително лъчезарен човек беше Валери Начев. И тъмън направи книжарница тази до... Великолепно, да. В Капана. Да. Много хубава книжарница. Какво стана, не знам по-нататък, но... Капана се превръща в заведение до заведение. Творческите индустрии се превръщат в чаши. Но пак, добре е... Не, то е добре за младите. Не, че и за старите е добре. Но аз си го представях по друг начин, Капана, ти кажа. Това е положението. Но истината е и друга. По време на социализма, този квартал е бил наречен от тогавашния архитект на Пловдив, няма да казвам имена, и язва в сърцето на града и е бил предвиден изцяло за събаряне. И в средата е един голям универмаг. Ужас. Ужас. Събарянето започва с построяването на тези стъпловидните блокове до тунела. Да. Които са доста нелепи, а и сега разрешиха да ги преправят и станаха още по-нелепи. И другия блок, който е срещу съда, който е трябвало да бъде 10 или 12 етажен, и въпреки, че на последния етаж са раздадени ателиета на художници, самата група тогава беше много будна и благодарение пак на един колега, който също вече не е жив, са успели чрез подписка, чрез протести да намалят етажността на 8. Защото става малко нелепо да имаш толкова висок блок в един квартал, който е съвсем човешки. Да не говорим за архитектурата на Пловдив. Да, там аптека на Рица, това са уникални сгради. Да, и самата атмосфера. Хубаво е, че първо го сложиха канализация и след това паветата много ми харесват. Че запазиха паветата. Към малко по-свободни въпроси. Удовлетворява ли те средата, в която живееш и работиш? Да, винаги може да се иска повече, но както казвам аз за себе си, споменах, че не съм много амбициозен. Аз съм професионален провинциалист. Харесвам Пловдив и мисля, че е добре за професии, които имат нужда от самота, от самотение. Които даденост има, как няма да ти... Да, но в същото време пък не мога... Много хора казват, аз ще отида на село и там ще твора. Аз имам нужда да излезе и вечерта да се вида с колеги, с приятели, да пием по чашка и така. Тоест, града си е град. Станахме двама тук. Да. Да. Трябва да общуваш и да... Как... Ориентираш. Като говорим за съдбата изобщо на Твореца, как би определил съдбата на твоето поколение в тези години на промените? Ами, трябва сега прехвърлим в главата си съдби, защото нали, на тази възраст познавам доста съдби. Някои си отидоха по-рано. Ами тези, които останаха верни на себе си, те за мене си струва да говорим за тях и те устояха. Има колеги, които те го и съзнават. Захвърлиха да правят пари и позагубиха, може би, и собственото си уважение. И аз съм също, имам още едно мнение по принцип за хората на изкуството. Не бива да се счита, че трябва на всяка цена
да бълваш продукция. Имаш право и да мълчиш. Забелязал съм, че последните години почти всеки втори българин, нали, плю и казва каква скапан държава, какъв скапан народ. За политиците вече оставам без коментар. Как да го коментирам? Да. Значи, имам готов отговор и за двете неща. Първо, хубаво е, че плюем. И ще кажеш как така. Ами това означава, че вече имаме по-високи претенции. И след като имаме обаче, трябва първо да погледнем себе си. Като казваш, че е мръсно, ти пазиш ли чисто? Изхвърляш ли си буклука разделно? А когато говорим за политика, загубена е през тези 45 години и още 30 посткомунизъм, защото аз твърдя, че посткомунистическото пространство дори влуши нещата, защото той е мафиотски модел и никой, всеки срамежливо мълчи за това, но... Много срамежлив народ. Да, и доста бързо забравя, но въпреки всичко сме стъпили на правилния килим и трябва много да внимаваме да не се обърне стрелката на компаса на изток. Много трябва да внимаваме, защото тези хора са много кресливи, агресивни. Колелото на историята не се върти обратно никога. Топките на историята са наша търкулника. Никога обратно. Дано, но мисълта ми е следната. Ние имаме един Левски, който е такъв абсолют, че хората бързо престават да се интересуват от политика, когато разберат, че някой политик не е Левски. А не бива така. В политиката трябва да се разсъждава с не с абсолютни стойности, а за равновесие. Когато видиш, че някой тръгва да прави глупости и става прекалено популярен, или партията започва да тежи, гласувай за другия, за да наклониш везните в другата посока. Защото демократичната система е система, която се саморегулира. Да, има другия... Ама се иска се и това гражданин да употреби това демократично право да гласува. Да, не. А когато не гласуваш, става страшно. Съгласен с теб, но другия, за когото, ако не за това, за другия, този другия, не е ли само цвета му различен? А иначе... Ами трябва повече информация. То личи кой е читателя. Ама трябва да се позаинтересуваш, а не да четеш три жълти вестника и да си мислиш, че знаеш всичко. Да. Вече има социални мрежи, където нещата се казват в прав текст. Как минава един ден на Димитър Кюлбечев? Различно е. Различно е. Битово е, няма смисъл. Търся непрекъснато да намеря свободно време да се съсредоточа и да измислям следващата си работа. Оправи се този лабиринт. Да, и в семейството ми има много хубаво разделение на ти правиш това, аз правя това. Детето ми е много самостоятелно, Тереза. Да, живей здраве, да. Тереза. И всеки си тежи на мястото, аз съм на този потенциал. Цялото семейство, разбира се, да. Си живи, да. Нека и доволен момент на голямо удовлетворение от произведение, което ами, направил. Аз не мисля, че... Аз дори не смея да се наричам и художник, но... Сега, това е свързано и с суета. Когато направиха ремонта на градската художествена галерия и се съобщи, че ще има откриване, аз, защото не обичам речите, позакъснях малко и с приятели тръгнахме да разглеждаме новата експозиция, обновената сграда. И бех много изненадан, че моя творба присъства на най-последния етаж, горе на тавана, този прословут душ. Стана ми много приятно. Сега не лъжа. Бех изненадан, не знаех. Не знаех. Но се радвах и за другите колеги, които присъстваха. Въобще това е... Винаги ли заставаш зад истината?
Да, като внимавам да я различа добре. Искам да не кажеш нещо по повод Алеша. Ами, то е малко тъжно, че трябваше да се катеря на тези години на постамента на паметника и да коригирам един лъжовен надпис. Защото хората не си дават сметка, че този надпис лъже. И естествено, и аз късно научавам някои неща, но филма на сестра ми и на Николай Овчаров, на режисьора Овчаров, да. Второто освобождение в кавички, показва, че тя и самата армия съветска, тогава тя се нарича Червена армия, сама себе си нарича окупационна. И тази дума постепенно е замитат под килима. И във вестниците пише окупационната армия. И те седат и почиват тук 3 години, предизвикват невероятна икономическа криза в България, товарят влакове с плячка, забравят да върнат вагоните, включително 5-те ескадрени миноносци, дръзки, смели, и тази прочута емблематична малка флота на България, която вече е била неактуална, защото е морално устаряла, и нея я взимат. Дръзки, смели, горди и така нататък заминават за Русия. Дръзки потъва в залива на Севастополи, къде е поради неправилна маневра. И сега това, което е в музея във Варна, не е Дръзки, а другия кораб, но те са абсолютно еднотипни. Така че да не ми говорят за освободители. Ако оставим изкуството, с кой друго би си вадил хляба? Напоследък, защото ми се налага да правя ремонти. Много обичам дърводелството. Бих си вадил хляба като дърводелец. Не се изненадвай. Не, имам приятели дърворезбари. Не разбар. Поправям, да кува, да конструкция, да правя селската ми къща. Аз мали поработих. Повече ми прилега да раз... Да разбаваш? Не. Не да кува, да разковавам. Той и това. И това за него се иска. Митко, спомням си едно интервю с теб. Тогава ти беше някъде 39-40. Значи преди 23-4 години. И от текста, от разговора ни с теб, и от текста, твоя текст, бях изкарал едни думи. Любовта ни я мисля и живяваме. Още ли е в силата? Е, на тази възраст... Да, би го Бог потвърдил. Любовта трябва да се изживее. Това не е рационално чувство. Тя връхлита. Да, това беше отговор на моя въпрос, какво би казал за любовта. Спомням си го, и беше за лицата на Пловдив. Mm-hmm. Да, помня. Сега се сещам. Mm-hmm. Кое е твоето послание към учениците в художествената гимназия? Аз често им го казвам, когато си взимам бомбонче за рожден ден, когато ме черпат. Винаги да имат мечти. Винаги. Ако изпълнат една, веднага да имат следващата. Никога да не остават без мечти. Ще използвам на... Метко, разбира се, благодарен съм за това, че прие поканата. Надявам се, не е за последно. Никога не остава без мечти. Едно послание, което бих казал, би било приятно за всеки един от нас. Стига да го разбере, да го почувства и да го върши. Благодаря ти още веднъж. Аз ви благодаря също за поканата. Да. Мога с да тръгваме. Се видим следващия вторник. Гости ни бъде професор Любо Досев, един от най-известните кавалджии на България, собственик на кавал с размери 1,97. Да. Довиждане до следващия вторник. 157.